Здравейте, уважаеми зрители. Вие сте с Държавата днес. Аз съм Петя Кузева. Добре, че от мен Цветомир Ценов. Лидерът на партия Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров коментира в сутрешния блок на BTV исканията на Турция за ревизия на Лозанския мирен договор. По думите му, добре е сега да се чуе коментара на председателя на ДПС Мустафа Карадая, който атакува патриотите за мероприятия, свързани с Ньойския договор. Точно по тази тема би трябвало да потърсите господин Карадая, който преди малко го цитирахте, защото той съвсем наскоро от трибуната на парламента изрази възмущение по повод публични мероприятия на патриотите, свързани с Ньойския договор. И категорично и патетично дори каза, че всякакво преразглеждане на договори е просто вредно. Надявам се да бъде така принципен и последователен, сега да вземе отношение по изказването на Ердоган. Имам предвид лидера на ДПС. Лидерът на Атака коментира и искането на ГЕРБ и Обединени патриоти за ревизия на приватизацията. Много от хората, българите, по-голямата част, изследванията показват, искат това да стане. Какъв ще е резултата, не можем да кажем точно. Дали ще се получи пълна справедливост, разбира се, е малко идеалистично. Те искат, защото искат да има справедливост. И не само за приватизацията, и за престъпленията, които се случват, и за нарушенията, ако ще поне, поне до някъде да има. А не да забравяме и да казваме, там грабиха, айде. Да забравим. Не би трябвало да. И затова се чудвам на това решение, което то беше конгресно или на пленум, ще сбъркам, на БСП имам предвид, което се реши, че партията няма да, като цяло няма да подкрепи тази инициатива, т.е. не иска да се прочете страницата приватизация, а лидерката щяла отделно нещо си да гласува. Това не е принципна позиция и не знам защо БСП бяга от периода на приватизацията. Волен Сидеров подчерта, че няма нито една обструкция от европейските партньори за участието на патриотите във властта. Имотите са нещо ефемерно. Човек не си ги носи на ония свят. Много по-важна цел е да спасиш душата си, отколкото имотите. Това заяви лидерът на партия Атака Волен Сидеров в интервю за вестник 24 часа. Коментарът му бе по повод казуса с царските имоти на Симеон Сакскобургготски и дали те трябва да му бъдат върнати. Вие като дипломиран богослов казахте, по-важно е и съм сигурен, че царя ще ме разбере, да спасиш не имотите, а душата си. Но все пак, понеже говорим за наследство, ако те са си пък негови народа, защо да не си ги вземе? Ако така отреди съда, аз не виждам. За мен не е проблем да получи Симеон на наследствени имоти. Това, което му се полага и което съда отреди там, знам, че беше много завързан казус, защото дали са били държавни, дали интендантството, дали са... Те са различни типове, очевидно, част от тях са... Това, което е лично, е частно, е било него, аз не виждам проблем да му се върне и защо трябва да става това като специален голям закон, разправия. Да се пише, да се прави нещо. Те толкова хора си върнаха и реституираха по центъра на София, навсякъде в България. Премиерът Бойко Борисов потвърди, че е запознал Тереза Мей с искането на българските ученици във Великобритания да държат матура на родния си език. Правата на българите, това е което ни интересува най-много. Говорихме си, че те трябва да бъдат защитени. Ще реципрочно с Европредседателството, заяви той. Министър-председателят е предоставил писмото от българските училища лично на Мей, а тя му обещава да държат матура на майчиния си език. Въпреки процесите, които текат между Европейския съюз и Великобритания, България очаква Обединеното кралство да остане стратегически партньор на Съюза по ключови въпроси като сигурността и борбата с тероризма, допълни Борисов. Тереза Мей благодари на България за помощта в борбата с организираната престъпност, тероризма и трафика на хора. Също така подчертах, че очакваме подкрепата на Лондон за интеграцията на страните от Западните Балкани, какъвто е един от основните ни приоритети по време на председателството, обясни българският премиер пред медиите. Накрая се пошегува. Пихме английски чай. Казах и дай да го видим този английски чай, толкова говорихме в София. София ще я почерпя с кисело мляко. Световната търговска организация е силен инструмент за съдействие на икономическия растеж, за създаването на работни места, както и за намаляване на бедността и неравенството. Това заяви министърът на икономиката Емил Караниколов в изказването си пред делегатите на 11-та министерска конференция на Световната търговска организация, която се провежда в Буенос Айрес. Министър Караниколов подчерта, че е важно да запазим и укрепим централната роля на Световната търговска организация в многостранната търговска система. Министър Караниколов посочи още, че страната ни е готова да участва в постигането на положителни резултати в прилагането на целта на ООН за устойчиво развитие
по отношение на субсидиите в рибарството и в договарянето на постоянно решение по обществените запаси за продоволствена сигурност. В рамките на посещението си в Буенос-Айрес, министър Караников проведе среща и с аржентинския вице-канцлер по външните работи и външна търговия Даниел Раймонди, на която бе договорено организирането на българо-аржентински бизнес форум през следващата година. И другите теми по повод на поредицата от възникнали инциденти и извършени престъпления с използване на оръжие от прокуратурата са разпоредили проверка относно валидността на разрешителните за притежание на оръжие. Проверката е за периода от март до септември 2017 година и е извършена от полицията. За посоченият период постановените откази за издаване на разрешения за придобиване на огнестрелно оръжие и боеприпаси са 144 броя. Издадените откази за подновяване на разрешенията за дейности с огнестрелно оръжие и боеприпаси са 176 броя. Решенията за отнемане на издадени разрешения за дейности с огнестрелни оръжия и боеприпаси са 87 броя. Иззетите огнестрелни оръжия и боеприпаси с отнети разрешения за съхранение, носене и употреба на огнестрелни оръжия и боеприпаси са 6191. По този повод заместник главният прокурор Асия Петрова коментира, че бил затруднен контролът над притежателите на оръжие. Последните две години установихме неефективен контрол на МВР по отношение на разрешителните за носене на оръжие. Имаше стотици разрешителни с изтекал срок. Общият брой на оръжията в страната с разрешително е над 340 хиляди, като над 124 хиляди са оръжията, които се държат от физически лица с цел самоотбрана, като сред тях няма регистрирани ловци, разкри Петрова. По думите й липсва обаче единен електронен регистър, в който да фигурират разрешителните за носене на оръжия. А това възпрепятствало работата на МВР по контрол на лицата, притежатели на оръжие. Двама души загинали след като автобус с работници се е ударил в дърво на пътя между селата Сокол и Еленово. Тежкият пътен инцидент е станал към 7.30 часа тази сутрин. При инцидента двама загинали, по първоначални данни, шофьорът и един от пътниците. Още петима са откарани в болница в Нова Загора за установяване на състоянието и оказване на медицинска помощ. На мястото на происшествието са екипи на пътна полиция и спешна помощ, като се извърши и оглед на престъплението. Движението е затруднено. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп заяви, че е необходимо Конгресът спешно да реформира имиграционната система. Коментарът на Тръмп идва с часове след нападението с самоделна бомба в Манхатън, Нью-Йорк. В атентата близо до Times Square бяха ранени леко трима души. Арестован бе мъж с бангладешки происход, който бе сериозно ранен. Той с изгаряния по ръцете и корема. Според вестник Нью Йорк Таймс, заподозреният 27-годишният Акаят Улах признал пред полицаите, че бил вдъхновен от Ислямска държава и че искал да отмъсти за американските удари срещу ИДИЛ в Сирия и на други места. Кметът на града Бил де Блазио нарече случилото се опит за терористичен акт. Тръмп пък нарече атаката опит за масово убийство и подчерта, че задържаният е влязъл в Съединените щати благодарение на системата за издаване на визи за събирането на семейства на някои имигранти, известна като верижна миграция. По мнението на президента Доналд Тръмп, тази система е несъвместима с националната сигурност, тъй като дава достъп до нашата страна твърде много опасни и непроверени хора. Франс Прес посочва, че джихадистката писта в разследването взима превес, въпреки че полицията за сега не я е потвърдила официално. Според служители от силите за сигурност, намерени са доказателства, че той е гледал пропагандни материали на Ислямска държава в интернет. Властите в Бангладеш се опитват да издирят роднини, евентуални са участници на Акаят Улах, предава Ройтерс. За сега полицията в азиатската страна не е успяла да открие негови близки, каза неин представител. Семейството на Улах е живяло в южната част на страната. Той не е имал криминално досие, за последно е бил в родината си през месец септември. В Нью-Йорк е живеел в Бруклин с майка си, сестра си и двамата си братя. Имал е зелена карта, каза генералният консул на Бангладеш в Нью-Йорк Шамин Ахсан. Бангладеш категорично заклейми нападението и заяви, че терористът си е терорист, независимо от неговата етническа принадлежност или религия и трябва да бъде изправен пред съда. Един човек е загинал, 18 са били ранени при експлозията в газовия терминал Baumgartner в Източна Австрия. Взривът е станал в 9 часа и 45 минути, като е предизвикал пожар. Ситуацията е била бързо овладяна, пожарът е потушен, но терминалът остава затворен. Причините за взрива за сега са неизвестни.
Взривът в Баугарта предизвика паника в редица европейски страни. Агенция Bloomberg съобщава, позовавайки се на австрийският регулатор A-Control, че доставките на газ от Австрия за Италия, Унгария и Словения са спрени след инцидента. Не е ясно кога ще бъдат възстановени. Междувременно става ясно, че Италия ще обяви извънредно положение относно енергийните доставки след експлозията в газовия терминал в Австрия. Това заяви италианският министър на индустрията Карло Календа. Той поясни, че след инцидента в Австрия Италия изпаднала в сериозен проблем с доставките на гориво, което подчертава необходимостта от изграждането на трансадриатическия газопровод. Проектът би бил алтернативен енергиен източник за Италия, но протести бавят изпълнението. Терминалът в Баумгартен е основният център за разпределение в Австрия на газовите доставки от Русия и Норвегия. Годишният капацитет на терминала е 40 милиарда кубични метра. Открит през 1959 година, той е един от основните газови хъбове в Централна Европа. Иран изпълнява изцяло международното споразумение от 2015 година. За ядрената му програма се казва в доклад на генералния секретар на ООН Антонио Гутериш. Това споразумение е най-добрият начин да се гарантира, че иранската ядрена програма е само за мирни цели, посочва Гутериш в доклада, който ще бъде обсъждан в Съвета за сигурност на 18 декември. Неотдавнащия отказ на президента на Съединените щати Доналд Тръмп да потвърди, че Иран спазва ангажиментите си по ядреното споразумение, за съжаление създаде значителна неяснота за бъдещето на това споразумение, сключено между Иран и шесте големи сили – Съединените щати, Русия, Китай, Франция, Великобритания и Германия, посочва Гутериш. Наред с това той изтъква досегашният ангажимент на Съединените щати да зачитат споразумението, отбелязва агенция France Press, цитирана от БТА. Тръмп прехвърли на Конгреса отговорността да реши дали да наложи или не санкции на Иран. Евентуалното налагане на санкции би изложило на опасност бъдещето на споразумението. Един час продължи с нощи разговорът между турския държавен глава Реджеп Тайип Ердоган и руския президент Владимир Путин в двореца Бештепе в Анкара. Това бе осмата среща между двамата президенти през тази година. След кризата със свалянето на руския самолет на 24 ноември 2015 година, срещата им е 11-та поред. Владимир Путин бе посрещнат лично от Ердоган пред двореца Бештепе. Двамата лидери сърдечно си стиснаха ръцете пред флаговете на Русия и Турция. Почетна рота отдаде почести на Путин. След това двамата лидери преминаха към разговор на четири очи. Турските медии съобщиха, че разговорът е бил на саме и е продължил един час. Той е бил посветен на най-критичните проблеми към момента – Израел и Сирия, ситуацията в Близкия изток. От двустранните отношения главно внимание било отделено на енергийното сътрудничество. Вчера в Турция започна строителството на първата атомна централа Мерсин Акую, която строи Русия. В изявлението си Ердоган посочи, че двустранните отношения между Турция и Русия с всеки изминал ден укрепват все повече. Тази е нашата осма поредна среща в рамките на една година. В срещите си и разговорите по телефона ние постоянно обсъждаме критичните теми и набелязваме общи стратегии, заяви Ердоган. Турският държавен глава подчерта, че са обсъдили ситуацията в Израел, както и че с Путин са на подобни позиции по този въпрос. От своя страна, руският президент каза, че не изключва по-нататъчна либерализация на двустранната търговия. Той отбеляза също така, че разговорът по този въпрос е бил много полезен. Снощният разговор между Ердоган и Путин се състоя на фона на предстоящата в Истанбул среща във връзка с Израел на външните министри на Организацията за исламско сътрудничество, която ще се проведе пред председателството на Ердоган. Положението на Корейския полуостров рискува да премине в гореща фаза. Това предупреди руският външен министър Сергей Лавров, цитиран от руските медии. Лавров говори след тридневна среща между външните министри на Русия, Индия и Китай. Той заяви, че и трите страни не искат напрежението на Корейския полуостров да ескалира допълнително. Предупреждението на руския първи дипломат идва на фона на съвместните военни учения между Южна Корея, САЩ и Япония в района на Корейския полуостров. По време на ученията се проиграва засичане и проследяване на ракети, изстреляни от Северна Корея. Използвайки затишието на вятъра, пожарникарите в Калифорния успяха успешно да задържат огромен пожар, който вече разруши стотици сгради и изгори район, по-голям от Нью-Йорк. Общо около 200 000 души са били принудени да напуснат домовете си заради 6 горски пожара в Южна Калифорния. Според местните медии, най-големият пожар, заплашващ Санта Барбара, сега е с размер на Сингапур.
И за едно чудесно събитие у нас. Най-накрая представиха и официално именития и от неговия албум на именития пианист, музикален изследовател и педагог Атанас Куртев, който носи заглавието Атанас Куртев – аристократ на клавирните пространства. Събитието се състоя в мраморната зала на Руския културно-информационен център в София. Академик Атанас Куртев е роден на 7 септември 1946 година. Учи и специализира в Москва, Петербург, Брюксел и Париж, но прикосява с концертни турнета цяла Европа, Азия, Африка и Латинска Америка. Участва като член и председател на десетки международни конкурси. Учредява три български музикални общества – Шопеново, Скребиново, Рахманиново. Създава паралелно 8 конкурса за пианисти в различни български градове, всеки от които с множество периодични издания. Носител е на редица награди, сред които Кристална лира, Золотая муза и Музикант на годината. Специални награди на Унгарското и Полското министерство на културата и други. Преподавател е по пиано в Националната музикална академия Панчо Владигеров. Години наред набира безценен художествен опит, който самостоятелно развива и умножава цял живот, предавайки го и на своите студенти. В препълнената мраморна зала в Руски културно-информационен център академик Куртев говори само пред телевизия Алфа. Винаги много съм разчитал и винаги съм имал една надежда, че телевизия Алфа внася някакъв много сериозен рекурс в това, което се случва в България и по света. Напоследък излезе един албум, който обхваща моята дейност предимно от последните 15 на години. И в нея, разбира се, има и мемуарни материали. Аз се опитах да направя портрети на, по памет на моите най-близки роднини, на моите учители, след това на мои колеги, които не са между нас, започвайки от най-ранните студентски спомени, вътре обхванат много богата част от мемуарни материали. Академик Атанас Куртев е на първо място един виден български патриот, известен със своята категорична гражданска позиция, родолюбие, съпричастен с каузата Атака и битката ни за България. Имам гражданска позиция с 18 статии, в които разобличавам действията на псевдоглобализма, който в момента е обхванал света, и този неолиберализъм, който постепенно превръща всички страни в подчинени. Между моите музикални занятия винаги ми идваха някакви идеи, които успявах по някакъв начин набързо да отбележа на самото пиано, на което свира, и стои ги събрах и се оказаха 18 теми, което ще бъде интересно за нашата публика също, защото това е позицията на един човек без предубеждения. Аз просто ползвам жизнения си опит и това, което виждам, че се случва по света. В края си събитието, водещ на което бе Петя Кузева от телевизия Алфа, завърши с невероятните музикални изпълнения на академик Куртев. На 12 декември църквата почита паметта на свети Спиридон Тримитунски чудотворец. Свети Спиридон е един от най-тачените светци в православието. Неговите мощи са в специален храм в гръцки остров Корфу. Единственият гръцки остров, който не е падал под турско робство. Тялото му е нетленно и до днес. За неговата молитва на помощ се стичат хора от цял свят. Свети Спиридон е бил един от великите светители и чудотворци на 4 век. Той се родил на остров Кипър от обикновени родители и сам, както съобщава неговият житиеписец, винаги смирен по сърце и благ по живот. От детинство бил овчар. Като станал пълнолетен, той се оженил, но скоро овдовял и започнал да употребява целия си имот за помагане на ближните, които обичал искрено. Както заповядал Господ, хранил бедни и сираци, приемал радушно странници. Спиридон се прославил с чудотворната си дарба. Постоянно при него идвали болни за помощ и изцерение. Царете му оказвали почит. Но всичко това не подействало върху смиреното сърце на светителя. Той знаел, че земната слава е нищожна. Дългоди на Бога било винаги негова единствена грижа. В епископския си сан той запазил своите прости обичаи. Избягвал всякакъв разкош, продължавал да се занимава с земеделие и сам заедно с жътварите жънел своите ниви.
Във всяко време бил достъпен за бедните, като употребявал за подпомагане всичко, което имал, давал помощи и съвети, получавал с прости думи, пълни с любов и божествена мъдрост. Всички нещастни отивали при светия епископ с твърда надежда, че непременно ще намерят у него съчувствие и помощ. Малко известен е фактът, че пътищата на този светия са минали и през територията на днешна България. През IV век столицата ни София приютява привържениците на единосъщието на Сердикийският събор 342 година, свикан като Вселенски. В този събор вземат участие около 300 епископи от всички части на Римската империя. Може би защото едно от главните действащи лица на събора е свети Атанасий Велики, името на свети Спиридон остава в неговата сянка. Но именно свети Атанасий Велики е този, който ни съобщава, че свети Спиридон е присъствал на събора в София. В своята така наречена втора апология, свети Атанасий изрежда имената на участниците на събора в Сердика, като ясно указва на присъствалите от Кипър 12 епископи. Това бяха най-важните новини до този момент. Останете с на Жълтите павета и Ивелин Николов. От нас е Трети екип. Лека и спокойна вечер. Лека вечер.